Макар че коледните празници вече отминаха и като че ли малко понамалихме покупката специално на детски играчки за нашите деца, ще си поговорим с моя гост днес, който е представител на голяма българска фирма за производство на играчки и всякакви продукти за децата всъщност. За това какви са стандартите при производството, при продажбата, какво да изискваме ние като родители, за какво да гледаме. Казвам добро утро на Иван Илчев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Добро утро. Разкажете ни първо за самите стандарти за играчките. Какви са те? Какво е нещо, за какви неща са длъжни производителите на играчки да следват в България? Какво е спрямо нашето законодателство? По принцип, стандартите, които са в България, са регулирани и трябва да следват европейските стандарти. Европейски стандарти най-вече за безопасност. Те са под общата шапка на стандартите ИЕН, които са в Европейския съюз. Най-образно са два стандартите. Няма да навлизам в детайли, но те са ИЕН 1888 за детските колички, които са първообраз на продуктите за деца. И за всички видове малки играчки, които се ползват в ежедневието, това е стандарта ИЕН 71 с допълнителните подгрупи. Добре, на нас като родители това обаче може абсолютно нищо да не говори като цифри. Съответно, когато отидем в магазина, как да знаем, избираме играчка съответно за нашето дете, как да знаем дали тази играчка наистина съответства на тези приети от Европейския съюз изисквания? Всеки един продукт във всеки търговски обект, който съответно следва закона, трябва да има необходимата документация. По европейския закон, който съответно е и в България приет и трябва да се съблюдава, всеки продукт трябва да има съпътстващ продукта, трябва да има опътване, трябва да има гаранционна карта и документ за произход, естествено преведение на езика, на в която се продават за България, разбира се, на български език, където да е описано всичко за продукта. Дали отговаря на стандартите, на кои стандарти. Един друг стандарт, който е много важно хората да гледат и да са наясно, когато купуват, е стандарта CE, или така казания в България CE стандарта. Той не е гарант за качество, но той е декларация на Европейския съюз, че тези продукти съответно отговарят на изискванията. За съжаление обаче ставаме свидетели в много случаи на злоупотреба и много продукти, които не отговарят напълно на сертификата CE, съответно поставят знака върху продуктите. Какво да предприемем в... Първо, как да разберем, че не отговаря стоката на тези изисквания, на този стандарт CE, например? И съответно, като потребители, какво да предприемем от гледна точка на санкциониране? Кого да санкционираме? Да сезираме грешка? Не употребих правилната дума. Най-бързо и най-правилно е първо да се запознаем с документацията, когато отидем на място в търговския обект. Ако имаме съмнение все пак, че нещо е прекалено евтино за качеството, което то обещава, то тогава е хубаво да проверим в сайта на Комисията за защита на потребителите. Дали стоката не е в техния списък с забранени стоки. Или съответно надзор на пазара. Има много интересна статистика в този сайт, така че това е регулаторния орган, към който съответно можем да подадем и дали имейл или писмено, за да ги информираме. Тоест обаждаме им се, казваме, видях една играчка в еди кой си магазин, която според мен не отговаря на изискванията за безопасност, защото, например, има твърде много остри ръбове. По какъв начин можем да обясним така своите доводи за притеснение за дадена стока? Добре, естествено, ако наистина се съмняваме и продукта не е скъп, да го закупим, да запазим касовата бележка или гаранционната карта, за да може да го предоставим за анализ. Ако не е възможно, то или да го снимаме, или по някакъв начин все пак да докажем, че този продукт се продава в този обект. Защото ставаме свидетели сега покрай празниците, когато много инспектори от различни институции правят проверки, но търговците предвидливо укриват или бързичко прибират за момент стоките, докато отмине проверката. Хубаво е наистина да имаме доказателство. При разговорите ни с Комисията за защита на потребителите, инспекторите винаги са казвали, някакво доказателство трябва да представим. А нещата субективни ли са? Тоест, ако по моя преценка дадена стока ми изглежда и ми се струва абсолютно необезопасена за малкото ми дете, или говоря принципно,
Субективни ли са? Може ли някой да се изправи срещу мен и да ми каже, ми всъщност това си лично ваше мнение и ето тук отговаря на стандарта. Смисъл, как става доказването на това нещо? Ами, разбира се, първо е разумният избор. Когато човек избира, е хубаво да се да се направи съпоставка с това, което всеки лично приема за допустимо и безопасно. Второто нещо е, ако той не фигурира и ако продукта се продава от по-дълго време на пазара, естествено шансовете той да не отговаря на стандартите намаляват, но все пак трябва да се знае, че има опасност. За съжаление, живеем във време, в което, особено сега по време на икономическата криза, много търговци се опитват да заобиколят по всякакъв начин регулаторните органи. Съответно, има опасност от такива продукти. Добре е да алармираме органите. Колкото повече подаваме сигнали, толкова по-може да сме сигурни и да изразим една гражданска позиция, да защитим другите потребители. Да поговорим малко за продуктите втора употреба и специално за играчките втора употреба, както и за играчките закупени от така наречените магазини за едно левче. Тоест, като цяло за детските стоки, по-евтините, втора ръка, направени с по-евтини материали, съответно и те самите са много по-евтини, което е и причината, съответно много хора, особено в момент на криза, наистина да обръщат повече внимание на тях. Но кажете все пак, какви рискове крият точно тези стоки? Като цяло, стоките втора употреба крият три основни риска. Първият риск е, естествено, физическото състояние на стоката. Не всеки продукт се съхранява правилно, след като бъде спрян от експлоатация, но дори и по време на експлоатацията. Много играчки или било то по-едро габаритни продукти, като колички, биват оставени на слънчева светлина, биват оставени на места, където има достъп най-различни не само хора, но дори и животни, което е много пъти се съхраняват в тавански помещения, в избени помещения. Тогава риска е най-вече от счупване, от пряко физическо нараняване на детето, ако материала се амортизира, защото всички знаем, че всяка пластмаса си има период на стареене. Вторият момент тук е именно микробиологичните заплахи, които са свързани с поява на гъбички, поява на други микроорганизми, които могат да доведат до алергии, когато продукт е съхраняван неправилно. И третата опасност е естествено от, разбира се, продукти, които могат да наранят физически детето. Това е във връзка с вашия въпрос за продуктите, които не са минали тестове или които са се провалили на тестовете. Има случаи, в които Комисия за защита на потребителя алармира остри продукти, които могат да пронижат, продукти, които могат, за съжаление, дори да удушат детето. А един от фрапиращите случаи е с високо съдържание на олово в продуктите, именно в багрилата, които са използвани за детски продукти. Тоест заплахите могат да бъдат от различно естество. Точно за това исках да си поговорим малко повече. Кои са най-основните неща, които са нарушавани редовно и системно? От гледна точка на материя, на форма, на тежест, на дадена играчка? Биват най-различни. През 2011 година Комисия за защита на потребителя на своя сайт е оповестила 217 продукти, които не отговарят на стандартите. Интересното е, че 192 от тях са продукти за деца, което е и плашещо като статистика. Проблемите са всякакви, наистина от всякакво естество. Както споменах, от удушаване, пробождане, пронизване, багрилата, които са много често има и фталати. Сами състав на пластмасата. Да, разбира се. Именно фталатите, този голям проблем, за който отговарят ИН стандартите, са един вид бича, така да се каже, защото след 99-та година Европейския съюз започва да ограничава тяхното използване в детските играчки, а след 2004-5 година изцяло е забранено. Когато отидем в магазина, повечето от нас са свидетели на така преобладаващото наличие на пластмасови играчки. Пластмасата обаче вече всички знаем, че може да бъде и много опасна, точно заради съдържанието на определени вещества в нея. Как да знаем и за какво да гледаме, за да разберем, че тази пластмаса именно е безопасна за нашето дете? Защото, знаете, може да се случи да си я сложи играчката в устата, може и да пък да отделя някакви химикали във въздуха, така че също да навреди по някакъв начин на здравето на децата ни. За какво да гледаме? Ами най-важното, което трябва да гледаме, е наистина ИН стандарта.
Този стандарт е предвиден именно за безопасност от фталатите и вредните вещества в пластмасите. Така, например, изненадващо за България в едно проучване, което ние направихме през изминалата година, е, че една пета от българите, които като извадка ние интервюирахме, не се интересуват от това дали продуктът е сертифициран. Не гледат големия син етикет, който показва дали този продукт е сертифициран наистина. А 32,6% изобщо не го взимат под внимание като решение за покупка. Дали има или няма стандарт и дали продукта явно е упоменат като продукт носещ стандарта, това за тях е без значение, което наистина е плашещо. Това за вас, точно това ще да попитам, това за вас плашещи цифри ли са? Една пета, 36% от всички запитани? Да, наистина. Тоест, грешката е моя. Само една пета се интересуват. Точно така. Да, това само една значително пета, променя нещата. Да, се интересуват, извинявам се за направената грешка, но наистина, за това казвам, че са плашещи цифрите, защото много малко така хора е, се интересуват. Това може да доведе до най-различни, съответно, проблеми, свързани с отглеждането на деца. Добре, каква е причината в крайна сметка? Защо не се интересуваме? Единствено цената ли е определяща при избора ни? За съжаление, да. В днешно време цената може би измества всички останали фактори, за да направим един разумен избор. Стига се наистина до много странни случаи, в които се продава количка за дете на цена 45 лева в интернет пространството, което е някакси необяснимо. Как може един продукт, с който се отглежда и и детето ви прекарва по-голямата част от първите си месеци, той да струва толкова малко. Респективно, този продукт вече или е до края амортизиран, или съответно този продукт по някакъв начин не отговаря на изискванията, които Европейския съюз в днешно време поставя. Цената гарант ли е за качество при играчките? Определено не, защото ставаме свидетели в днешно време на скъпи и световно известни марки, които към днешна дата са в листовете на Комисията за защита на потребителя и са показани там. Тоест, без да споменаваме, но има наистина световни марки, които всеки един от нас, влизайки в сайта на Комисия за защита на потребителя, може да види с какво са се провалили. Тоест, изводът от всичко това е наистина да не гледаме толкова цената и да си казваме това е скъпо, значи е качествено, а този сертификат е на лице, този е на лице, поне за 2-3 сертификата ние трябва да видим, че са упоменати на етикета. Правилно ли ви разбирам? Точно така, това е и моя апел. Когато всеки един родител прави избор за своето дете, нека първо да се запознае с документацията, съпътстваща всеки продукт, и чак тогава да погледне каква цената е цената. Информираният избор е правилният избор. Имате ли така някаква идея какво можем да направим родителите, особено на малки деца, които постоянно се зариваме с играчки вкъщи? Пък и да не е толкова постоянно, но така с годините играчките се трупат. Какво да правим цялата тази предимно пластмаса? Защото знаем, че повечето играчки се правят от пластмаса. Има ли начин да рециклираме тази пластмаса? Ами най-важното нещо е с лека ръка да не махаме и да ги даваме на други деца, когато тези играчки са да стари. Помислим. Да, пластмасата има срок на годност, тя старее. След определен момент тя става изключително опасна за всеки човек, който има допир до нея. Затова моя апел е съхраняваме тези играчки до определен момент, но след това проверяваме каква е годността на съответния продукт и ако не се свързваме с съответните органи, които могат да ни помогнат за рециклиране или пък за отдаване на определените си от това места. Ами кажете, ето сега в ефир, кои са органите, към които можем да се обърнем. Фирма за рециклиране, просто трябва да се обадим и да кажем, тук имам играчки, може ли да дойдете да ги вземе. Каква е процедурата? Въобще съществува ли така в България? Такава практика? Ами към момента, за съжаление, почнахме да рециклираме нещата, но само започнахме. Това е добре. Да, разбира хубава се. Хубава първа стъпка. Има наистина контейнери, които са специално разделени за пластмаси. След като един продукт ни съмнява и след като ние сме отговорен потребител, има си регламентирано за това място с определен цвят, нека хората просто да ги изхвърлят в този контейнер. Естествено, по този начин пазим не само другите хора, пазим и природата. Добър практичен съвет. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се, че сме били полезни на изключително много хора, които съм сигурна, че се вълнуват от тази тема с играчките и безопасността им. Ние се разделяме само за малко, уважаеми зрители.